Много странна смяна. Трябва да е станало нещо. Защото Родри буквално вчера. Миналия матч, цял матч се пазеше, за да може да играе в финала и сега го изкарват след 45 минути. Трябва да е станало нещо. Трябва да е. Ямал! Нико Уилямс! Испания, казах ви, второто полувреме идва гола. Нико Уилямс, майко, брат, казал го. Брат, заклевам се казал. Казах Нико Уилямс или Мората ще вкарат и Ямал ще астира. Буквално го казах, заклевам се казал го. Който е бил тук в началото на стрима, казал го. Ямал не мисля, че ще вкара гол, но ще направи асистенция. И ще бъде асистенция на Мората или Нико Уилямс. Нико Уилямс е човека. Много добра игра. Оярзабал! Изстрел, Пикфорд спасява. Трябва им гол на Англия. Трябва да действат. Англичаните трябва да действат. Кол Палмър към Сака. Букайо Сака. Има Фолден вътре. Има Уоткинс вътре. Има Белингам вътре. И ще избере Белингам. Кол Палмър! Ето колко важен е Кол Палмър! Ето колко важен е ледения! Ето колко важен беше този Кол Палмър, който цял сезон прави Челси феновете щастливи, днес прави английските фенове щастливи. Какъв Кол Палмър! И тук вече категорично даваме златната топка. Тук говорим много за златна топка, обаче това е асистенция на Белингам. Това ще му вдигне много стоката. Кол Палмър обаче какъв герой! Какъв герой е Кол Палмър! Казах ви, трябва да влезе, трябва да играе Кол Палмър. И ето колко важен е този играч. Към Уоткинс. Търсеше топката, но до сега буквално не я е пипнал. Оли Уотсън ли чух? Оли Уотсън чух, нали? Този коментатор е много странен. Оценявам го този коментатор, но произношението на някои имена! Колко голям гол за Оярзабал! Колко голям гол за Испания, 2-1! Това е героя! От нищото пада гол! Леле, мале, нищо не може да направи Пикфорд, нищо не могат да направят англичаните. Нека да видим гола. Кой го асистира, направо не можа да видим. Кокоре, май се центрирането, нали? Да, Кокоре. Значи, Оярзабал му дава. Редовна ли е позицията? Това е въпроса. Дай ми го за 90-та минута. Край на матча. Испания, европейски шампион. С прогноза 2-1, брат.